В кръвоносните съдове на възрастен човек текат от 4,5 до 5,5 литра кръв. При всички животни, които я притежават, тази живителна течност доставя хранителни съставки и нужния за функционирането на организма кислород, като едновременно с това транспортира обратно отпадъчните от метаболизма продукти. Затова не е изненадващо, че в хода на своето еволюционно развитие редица видове са се приспособили към изхранването с тази лесно достъпна и питателна биологична супа. И в тази класация ще навлезем в техния свят. Зловещия свят на хематофагите. Или иначе казано, животните, които буквално пият кръвта на другите. На този етап вече знаете кой и какво съм аз, така че нека направо започваме. Номер 10. Прилеп вампир. Първият кръвопиец в класацията е едно от първите животни, които идват на ум, станали дума за вампиризъм. Самото му име си го казва. Три вида прилепи вампири са се специализирали в кръвопийството, като единият от тях напада главно бозайници, докато другите два предпочитат кръвта на птици. Под нападение имам предвид едно от най-безшумните прокрадвания в природата. Подобно на змиите, тези централно и южноамерикански прилепи притежават високочувствителни терморецептори, способни да засичат инфрачервеното излъчване. В съчетание с силно развитите им слух, обоняние и дори зрение, те набелязват своите живи кръвни банки в абсолютния мрак на нощта, след което тихо се приземяват наблизо. Застанал на 4 крака на земята, летящият бозайник изненадващо ловко се промъква до спящата жертва и, набележили си местенце, започва да го облизва, за да го направи по-меко и нежно. Сетне в употреба влизат острите като бръсначи горни резци, които тихо и неосезаемо пробиват 7 мм отвор в кожата и пиршеството започва. Хранещият се прилеп вампир нито пие, нито смуче кръвта, а като любимата ви домашна котка пиеща мляко, я изблизва с език. Слюнката му съдържа антикоагулантни вещества, които пречат на съсирването и съставки, предотвратяващи свиването на кръвоносните съдове в областта на раната. Така, пухкавият вампир може да се наслади на своите 20 грама кърваво пиршество в продължение на цели 20 минути, без жертвата да усети каквото и да било. Номер 9. Пиявица. Когато сте изучавали прешленестите червеи в часовете по биология, със сигурност първообразът е бил добре познатият дъждовен червей, който обогатява почвата с кислород и носи неимоверна кулинарна радост на всяка каратица, срещнала го по пътя си. Ала неговите близко родствени пиявици са съвсем друга история. Близо 680 вида на брой, повечето от тях са сладководни, докато по-малък брой са соленоводни и дори сухоземни. Без съмнение най-прочутият им представител е медицинската пиявица, звездата на тази класация и някога част от хирургическия комплект на почти всеки средновековен лекар, бръснар и човек, практикувал медицинска професия с или без квалификация. Възрастните индивиди могат да достигат плашещите 20 см дължина, а зеленикаво-кафеникавото им тяло е овенчано с 2 смукателни вендузи в двата края.
Докато задната вендуза служи главно за захващане, предната е тази, която буди кошмари. Устният апарат, съдържащ се в нея, се състои от 3 трионоподобни зъба, с които червеят оставя своя подобен на Y белег върху жертвата, след като се е насмукал обилно с кръв. Апетитът му е сравним с алчността на господин Рак от Спонж Боб квадратни гащи. Защото едрите възрастни индивиди могат да погълнат кръв до 10 пъти колкото собственото им тегло. 2 хранения им стигат да преживеят за цяла година до следващия си кървав пир. Номер 8. Минога. Ако смукателният апарат на пиявицата ви се стори кошмарен, то почакайте да видите този на миногата. Тези измежду най-примитивните сред гръбначните животни не разполагат с челюсти, които честно казано не биха им били от полза предвид паразитния им кръвопиещ начин на живот. Вместо това, устата им разполага с смукателен диск, осеян с над 100 остри кератинови зъба. Този зловещ арсенал всъщност служи на безчелюстните змиоркоподобни да се закотвят за плътта на жертвата, след което в действие влиза подобният на бутало език, чието връх завършва с 3 рогови пластини. С тяхна помощ той пробива меките тъкани, докато достигне до питателната кръв. И ако това не звучи достатъчно ужасяващо, то знайте, че някои видове миноги се хранят както с кръв, така и с плът, и дори могат да си пробият път във вътрешните органи на гостоприемника. Номер 7. Целуваща дървеница. Обикновено асоциираме целувката с обич и привързаност. Но целувката от този членестоног вампир би ви донесла единствено проблеми от здравословно естество. Големи проблеми. Както е природното правило, отвращаващите човека създания често пъти наброяват стотици видове и тези буболечки не са изключение. Повечето от 130-те вида от подсемейство Триатомине се хранят с кръвта на гръбначни, но за наше щастие се срещат най-вече в двете Америки. Съжалявам за всеки мой зрител, гледащ от Америка. През деня повечето от тях се помещават в укритията си в пукнатини, под камъни и дървесина, но паднали нощта, кръвопийствените им инстинкти се задействат. Миризмите, топлината, отделеният от дъха въглероден диоксид и карбоксилните киселини, отделени от кожата и космите, са магнитът, който привлича дървениците. Дългият заострен хобот, който обикновено е прибран под главата, бива изваден и забит в кожата, достигайки някой кръвоносен съд. С негова помощ тези насекоми могат и да произвеждат особен звук, когато са обезпокоени или отхвърлени при чифтосването. Само по себе си ухапването от тези паразити в редки случаи може да причини анафилактичен шок. Але истинската опасност се крие в пренасените от тях болестотворни патогени, които могат да навлязат в организма от екскрементите на боболечката, неволно втрити в раната. Те причиняват прословутата болест на Шагас, която не се ли лекува на време, може да причини сериозни сърдечни и храносмилателни проблеми. Номер 6.
Биволски скорец. Може би най-шокиращият кандидат в класацията. Повечето от нас са отраснали, познавайки тази симпатична птичка като санитарят на саваната, който отстранява паразитите по гърбовете на древопасните бозайници. Ала през последните години все повече доказателства сочат, че биволският скорец може би е по-скоро заплаха, отколкото помощник. Двата вида биволски скорци са потомци на древно родословие птици, произлизащи от източна или югоизточна Азия, но днес срещащи се единствено в субсахарска Африка. Според наблюденията, тези пернати предпочитат определени видове едри бозайници, докато други, като антилопите топи и дукерите, биват избягвани. И докато птичките наистина се хранят с кърлежите по тях, често пъти това се случва след като паразитът вече се е насмукал с кръв и не се забелязва значителна зависимост между присъствието на скорците и чистотата на козината при древопасните. Нещо повече, тези пернати са наблюдавани да отварят нови рани и да разширяват заздравяващи такива, за да пият от кръвта на живите си кацалки. И ако това не ви е развалило достатъчно представата за тези симпатични малки птички, то знайте, че освен кръв и издути от кръв паразити, те също похапват ушна кал, слюнка, сълзи, слуз и пръхот от кожата на бозайниците. Какво е това? В момента вечеряте? Бон апетит тогава! Номер 5. Молец-вампир. Кръвопиещи прилепи, риби, птици. Въпрос на време беше да стигнем и до кръвожадна пеперуда. Макар това да звучи като концепция за поредния кайджу блокбъстър, кръвта е съвсем реален компонент от диетата на редица видове молци от род Калиптра, чието представители се срещат на повечето континенти с един единствен вид, обитаващ североизточна и централна Северна Америка. Противно на представата за хранеща се с цветен нектар пеперуда, малайският молец-вампир използва своето специално пригодено хоботче, състоящо се от две части, за да пробие кожата на някое нищо неподозиращо древопасно, например бивол. Насекомото поклаща глава, за да забие своята вградена кръвосмучаща сламка още по-надълбоко. Кръвното налягане на жертвата повдига специални кукички върху хоботчето, които не позволяват то да се отскубне лесно. За разлика от на всички известния и досаден кръвопиец на позиция номер 1, при тези молци единствено мъжките смучат кръв. Прилагането на този инструмент върху човешката кожа води до зачервяване и подуване за няколко часа, но за щастие не представлява опасност за живота. Номер 4. Чинка-вампир. Сред всички добродушни на вид създания на два от Галапагоските острови, една малка пойна птичка изпъква с обезпокоителна тайна. Въпреки името си, тя всъщност не е близко родствена с птиците, които познаваме като чинки тук у нас. В разгара на дъждовния сезон, тази напълно обикновена на вид пойна птичка се препитава с типичната диета от семена и насекоми. Ала преминали изобилието, тя започва да се оглежда за алтернативни източници. Постоянни питейни водоизточници на тези острови липсват, затова чинката предприема доста по-нетрадиционен и буквално кървав подход.
Тя отскача до някоя шумна колония наскански или синокраки рибояди с цел да засити жаждата си с чужда кръв. Лъжечинката не притежава някакви специфични за хематофагите адаптации, затова с острата си човка просто започва да кълве кожата в основата на тепърва израстващите пера. Може би най-странният аспект от цялата тази ситуация е, че рибоядите не се съпротивляват особено срещу набезите на малкия пернат вампир, дори и когато той краде яйцата им непосредствено след снасянето им и пирува с тях, след като ги търкулне и разбие в скалите. И на този етап вече не бих могъл да ви разваля допълнително апетита, ако ви кажа, че пойният кръвопиец също включва рибешки остатъци и птичи изпражнения в менюто си. Номер 3. Морски охлюв на Купър. На този етап идеята за кръвопиещ морски охлюв не бива да изненадва никого. Този напълно обикновено изглеждащ представител на семейство Канцелариде обитава водите на източния Тихи океан от Монтерей, Калифорния, до остров Сан Бенито в централна Долна Калифорния, Мексико. Хранителните навици на този мекотел морски обитател били слабо известни дълго време, докато едно ключово изследване от 1987 година не хвърлило лъч светлина по въпроса. То включвало събиране на екземпляри от дъното на дълбочина около 20 метра и половина и поставянето им в лабораторен аквариум заедно с няколко калифорнийски ската. Във всеки друг случай, охлювите биха се превърнали в ордьовър за хрущялните риби, но не и в този. Мекотелите били наблюдавани да доближават скатовете и да ги докосват с пипалцата си, след което протягали своя хобот, съдържащ характерния за охлювите устен апарат, наречен радула, забивайки го в коремната област на гостоприемниците си. Съдейки по пулсирането, хоботите засмуквали жизнения нектар в продължение на цели 40 минути. Скатовете от своя страна не демонстрирали никаква очевидна реакция. И преди да кажете, че това е бил регулиран експеримент, при гмуркането си в океана, учените наблюдавали абсолютно същото явление. С разликата, че цели 7 охлюва вампири наведнъж се облагодетелствали от един единствен скат. Номер 2. Бълха. Най-микроскопичният кръвопиец в класацията. Възрастната бълха достига нищожните 1,5 до 3,3 мм дължина и за разлика от останалите групи насекоми не притежава сложно устроените фасетни очи. Но за сметка на това е истински шампион в скока на височина и дължина. Може да подскочи впечатляващите вертикални 18 см и умопомрачително завидните хоризонтални 33 см. За сравнение, това е все едно човек висок 1,80 м да подскочи 110 метра нагоре и 200 метра напред. В зависимост от вида, всяка една бълха започва живота си като част от 2 или няколко дозина яйца и след период от 2 дни до 2 седмици от тях се излюпват очарователни ларви, чиято диета включва мъртви насекоми и неизлюпените им събратя, както и, как да го кажа другояче, това, което възрастните индивиди оставят след себе си. Житейските цели на зрелите бълхи се състоят в това да открият гостоприемник и да се размножат.
Те разполагат с 2 до 3 месеца да свършат всичко това, като странично сплеснатото им тяло, покрито с твърди плочки, наречени склерити, им помага да устоят на яростното чесане от страна на злощастния бозайник, станал обект на техните кръвопийствени набези. Без подвижен кръвоснабдител, животът на бълхата може да не продължи повече от няколко дни. Номер 1. Комар. Оглавяващ всяка една класация за най-смъртоносните животни в света, нямаше как да не поставя комара на първо място. На практика всеки един от вас е имал нещастието да изпита противното жужене и последвалото ухапване, съпроводено с сякаш нестихващ сърбеж и подуване. Често пъти крилатият злосторник се измъква безнаказано. В действителност, женските са тези, които смучат кръвта ни, и то не защото са зли, а просто защото организмът им има нужда от жизнените хранителни вещества в нея за производството на техните скъпоценни яйца. Комарите, които на практика са невъобразимо разнообразно семейство миниатюрни мушици, снасят своите яйца най-често в застояла вода, където безкраките им ларвени отрочета прекарват живота си, хранейки се с водорасли, бактерии и други микроорганизми. Възрастните от своя страна се препитават с нектар и растителни сокове, ала както споменах, в краткия до 3-седмичен живот на женските идва време за решаващо кърваво питие. Устният апарат е високо специализиран и се състои от няколко части, сред които хобот и 6 пронизващи елемента, с които пробиват кожата с 1/1000 от силата, нужна на една игла да свърши същата задача. Естествено, бъде ли разкрит, пирът на кръвопийцата бързо може да се окаже последен. Ала сякаш като форма на отмъщение, в зависимост от вида, тя може вече да е отложила в кръвообращението потенциално смъртоносни болестотворни патогени. От зика вируси и маларийни плазмодии до западно-нилски и вируси, заразяващи с жълта треска, които причиняват смъртта на над 725 000 души годишно. С такава статистика няма очудване, че жужжащият членестоног кръвопиец заема челното място в позициите. Здравейте хора, благодаря ви, че гледахте видеото. Ако ви е харесало, удряйте смело лайк бутона, а ако имате жив интерес към животинското царство, тогава не пропускайте да направите същото и с камбанката. Линкчетата за социалните мрежи са долу в описанието, не забравяйте да ме последвате и там. Аста ла виста и до следващия път!